нашите нюхеншири са пораснали. Много добре оперени, много здрави. Както е известно, нюхеншира е породата, която се оперява по-бързо от която и да е друга порода. Има и ускорен растеж. Целта на селекцията е по-бързото при когато ще се колат като пилета, да са добре оперени, да няма кондили. Месото е изключително вкусно. Много добри носачки са. Снасят много хубави едри яйчица, кафеви. Всички пиленца са ни здрави. Бяха първо на цикловерф 5 дена. След това на витамини 3 дена. След това 7 дена почиваха, чиста водичка. И от 2 дена са на селет. След което ще следва трети антибиотик. Ще следва левамизолче за обезпаразитяване, по-скоро пиператрин. И така, много съм доволен. Много добра любимост, много здрава и издържлива порода. Разкошни пилета.